Обаче на мен реагира. Нищо няма ти реагира, бе, да. На теб не ти реагира, енергията ти е така. Усеща кой е... Включил ли си го на... Да. Това. Джони го пускаме тук малко да се... Айде да го пуснем. Опа! Те е много такова. Тук той се шмугне. Той от тук, дай в края ще го пуснем, той се шмугне. Дай къде влияме в тези рапатаци тук. Тук го пусни, той си тръгне в хръсталаците. Айде. Айде, душата. Тук поне... Мишоци, каквото има за такова.